Отиваме на EDC в Тайланд. Хайде да отворим заедно пратката, която дойде с гривните за фестивала. Това е второто издание на EDC в Тайланд. Нямаме търпение. Лайн-апа е жесток. Едни от най-добрите диджеи в цял свят. Ето как изглежда и кутията. Супер красива и шарена. EDC е много цветен фестивал. Хайде да видим какво се крие вътре. Вижте колко е шарено и цветно. Имаме гривничките ни за фестивала, които върват с връзки, така че може да си ги закачате и да си ги носите и като гердан, не е нужно да са ви на ръката, което е готино. И има супер много стикери, доколкото виждам. Да, вау. Вижте колко са яки. Тези ще седат чудесно на куфарите ни, защото са много отличаващи и запомнящи се. Много са яки. Нямаме търпение за фестивала, така че ме последвайте за предстоящите влогове оттам. Няма търпение, остава един месец.